Здравейте, аз съм Велико Ангелов от Валнат България или ако посещавате редовно нашата страница във Facebook, разсадник за орехови фиданки. Днес бих желал да обсъдим две основни стратегии за развитие чрез ореховите фиданки. Като първата стратегия за развитие е посяването на орехови фиданки, които са облагородени, които са от определен сорт с определени качества. И втората стратегия е засяването на необлагородени орехови фиданки или така наречените семенарчета. Агрокултурната обстановка в последните години по отношение на конвенционалното земеделие виждаме, че като цяло не е стабилна, а също и приходите през последните години на база на вложенията, които са в конвенционалните култури, са прекалено ниски. Доста голяма част от нашите клиенти взеха решение да подменят част от парцелите, които са засели с конвенционални култури, с облагородени орехови фиданки. Въпреки всеобщото мнение, че стойността за засяване на определена площ е доста висока, бих я оборил само с няколко пояснения. Като първото е, че стойността на материала, посевния материал, се дава еднократно. Поддръжката на определените парцели, които са засети с облагородени орехови фиданки, на база на конвенционалното земеделие е доста по-ниска. И следващото и най-важното, приходите, които са от облагородените орехови фиданки, са в продължение на минимум 50 години. Това означава, че с една еднократна инвестиция и съответно и задължително с ежегодна поддръжка на вашите фиданки, вие в продължение на 50 години ще вземате само приходи. Приходите от ореховите ядки, сортовите орехови ядки са доста високи, но за да може да се постигнат тези високи приходи, трябва да се положат значително и много качествени усилия в самото насаждение. И да обобщя все пак, ако искаме да имаме дълготрайни високи приходи, най-доходоносната инвестиция е в облагородените орехови фиданки според мен. И сега да обсъдим и втората стратегия за развитие. Това е чрез необлагородени орехови фиданки или така наречените семеначета. Всички, които се занимаваме с земеделие, обръщаме много голямо внимание на заобикалящата ни среда и най-вече когато пътуваме, поне аз като цяло обръщам много внимание как обезлюдяват Балканите, как обезлюдяват горите, но не само обезлюдяват от липсата на хора, а по-скоро от липсата на дървета. И точно тук се включва нашата втора стратегия за хора, които разполагат с стари, изсечени, незасети гори, с неплодородни почви, които не се ползват, с парцели, които са каменисти, които са стръмни. Точно тук може да се включи нашата втора стратегия, която е за засяването на необлагородените орехови фиданки. Инвестицията в необлагородени орехови фиданки е 1/10 от стойността на облагородените орехови фиданки. Но тази инвестиция в необлагородени орехови фиданки е обвързана в доста по-голям мащаб от време. Тази инвестиция, която се прави в тях на тези площи, за които коментирахме по-рано, е за нашите деца, за нашите внуци, за нашите наследници. Но ние като цяло имаме идеята да оставаме едно много хубаво наследство, което е с едни хубави зелени гори, а ореха е много благоприятен за поддържането на правилните екосистеми. Също така не трябва да забравяме, че и добивът на орехова дървесина след няколко десетилетия от тези насъждения ще бъде доста финансово оправдан. Най-качествените мебели и приклади за оръжие се изработват от орехова дървесина. И така като общо, всеки един от нас избира правилната за него стратегия за развитие и доколко би желал да подпомогне природата и на самото негово наследство. Аз съм Велико Ангелов от Валнат България и с най-голямо удоволствие бих отговорил на всички ваши въпроси и всички ваши запитвания относно стратегии, относно посяване, относно отглеждане или каквито и да бъдат въпроси възникнали по време на вашата правилна концепция за развитие. Довиждане и до нови срещи!